Следващите минути на Европа сутрин запазихме за виртуалната реалност. В студиото ни вече е колегата, редактор в телевизия Европа, но и главен редактор на ЧМБГ. Михаил Кръстев, добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Европа. В началото да те помоля да ни кажеш откъде този интерес при теб към виртуалните валути и биткоина конкретно, той все пак се остава водеща към момента. Ами както в политическата сфера, така и в финансовата, аз съм привърженик на свободния пазар, на либералните политики, на свободата на избор на индивида. От една страна в политическата сфера най-ясно изразяване на тези мои разбирания се получава чрез либертарианството, в финансовата сфера, разбира се, чрез криптовалутите, като финансов инструмент, който не зависи от централизирана трета страна. Таде, ама пълна независимост всички знаем, няма. Все от някъде нещо зависи. Ето и сега виждаме го в последните тенденции при биткоина конкретно. Сериозен спад в цената, някъде около 37%, може и да са повече вече. Ами, спад има действително, да, през 2018 година. Той е логичен, тъй като през 2017, съответно през 2016 година, имаше огромен ръст в цената на... И не само цената, но и интереса към всички криптовалути. Буквално през месец декември 2017 година се получи един растеж от, може би, над 300% в рамките на две седмици. Тъй, че беше нормално след това да бъде изпуснат въздух от този балон, който се наду през месец декември. Подчертавам през месец декември, тъй като цяло растежа на цената на биткоин и интерес към него не би го характеризирал като балон, тъй като той е устойчив в продължение на 10 години. Просто тази истерия, която се получи около криптовалутите в края на миналата година, получи своето охлаждане на страстите през 2018 година. Наблюдаваме го и до днешна дата. Колко ще продължи това охлаждане на страстите, никой не може да отговори категорично. За мен е важното, че технологията продължава да се развива и съответно моята увереност, че интересът към нея ще продължи да расте, по никакъв начин не е накърнено от този спад на цената, който наблюдаваме. Въпреки един куп предупреждения, които идват от водещи финансисти в света, които предупреждават, не се захващайте, това е нещо, което може само да ви закопае, нали? Както и е терминът копане на виртуални валути. Нека все пак да уточним, че голяма част от тези водещи финансисти са архитекти на последните няколко финансови кризи, които наблюдаваме. Както и предполагам трупащата се сега енергия за следваща финансова криза, която след колко години ще видим, не може да кажем, но все пак такава се очертава. Мисля, че тяхното мнение в случая не е крайната точка, която трябва да бъде сложена върху криптовалутите. Колко обаче пазарните механизми влияят на криптовалутите и конкретно сега върху това, което се случва, спадат при биткоина? Ами, биткоинът като една валута, която няма централизирана финансова структура, която да я управлява, знаем, че фиатните валути, нормалните валути, с които оперира целия свят, те се емитират от централни банки, за тях са правителства, те определят монетарната политика, те определят колко пари да бъдат напечатани. При биткоин това нещо не се наблюдава, там виждаме един математически алгоритъм, който е заложен от създаването на криптовалутата, който не може да бъде променен, не и без огромен консенсус в самата мрежа. И благодарение на този алгоритъм ние знаем до добиването, до изкопаването, както ти сам подчерта, на последния биткоин, точната дата, точният час, в който това нещо ще се случи. Всеки един блок в мрежата на биткоин се изкопава на приблизително 10 минути. Това нещо не се променя и по този начин имаме някаква стройна структура на емитиране, която не може да бъде променена, както се казва от 12 мъдри мъже,
като например тези от Федералния резерв на САЩ, които да решат, че окей, днес ще напечатаме 1 милиард щатски долара. Не в биткоин това нещо не е възможно, толкова колкото са заложени в началото за добиване, толкова ще бъдат добити. Но пък се опитват. Нищо, че не е възможно. Тези мъдри мъже в момента правят сериозни разследвания. Те правят сериозни разследвания. Виждаме, че финансовите регулатори и финансовите регулаторни органи не само в САЩ, в Европа, по целия свят се интересуват живо от криптовалутите. Това, което е положителното за мен, защото аз съм положителен човек, искам да виждам положителните неща, включително свързани и с биткоин. Това, което е положителното за мен, е, че техният интерес на практика легитимира криптовалутите. Помним, че през 2013-2014 година именно американските власти разбиха най-големият сайт за продажба на наркотици, Silk Road, пътят на Куприната, не само за наркотици, за всякакви неща, които не са легални. Плащанията в него се извършваха изключително чрез биткоин. Реално се твърдеше, че системата на биткоин, финансовата система на биткоин зависи от подобен тип сайтове. Това на практика се опроверга, тъй като след като той бе разбит, цената на биткоин почти не падна. Транзакциите в мрежата на биткоин не намаляха, което означава, че това не е било основната цел и дейност, която се извършва чрез тези криптовалути. Идеята е обаче, че когато бяха иззети биткоини от този сайт, от хората, които са оперирали в него, американските власти ги пуснаха на търг. Те не ги унищожиха, въпреки че не биха могли да ги унищожат, не ги затвориха някъде, не ги изхвърлиха. Много е лесно просто да изхвърлят хард диска с иззетите биткоини. Те ги пуснаха на търг, те ги продадоха. По този начин те ги легитимираха като нещо, което всъщност е законно. Да, чрез него са правени плащания за незаконни дейности, но такива незаконни дейности се правят и чрез долари, чрез евро, чрез всичко, което може да се бои по някакъв начин за средство за обмяна на стойност. И още нещо излезе сега напоследък, че софтуерът, който се използва за купаене на криптовалути, може да бъде използван и за злонамерени намеси, било то в компания, извличане на информация и така. Софтуерът, който се използва за криптовалути, е относително, затова и криптовалута, особено когато говорим за криптовалута, разбира се, трябва да разделяме, нали говорим за биткоин или за някаква друга криптовалута. Когато говорим за биткоин, трябва да уточним, че става въпрос за относително много опростен механизъм. Софтуерът, който се използва за добив на биткоин, сам по себе си не може да представлява никаква опасност за киберизмами, за проби в сигурността. Факт е, че за добива на тези биткоини и криптовалутите като цяло се използват огромни изчислителни мощности. Говорим за хардуер за стотици милиони долари, който се използва ежедневно за добив на криптовалути. Да, тази изчислителна мощ естествено би могла да се използва за някакви дейности, които не са съвсем морални или законни, но отново трябва да сложим границата. Криптовалутите сами по себе си не представляват някаква заплаха. Изчислителната мощ, която се използва за техния добив, би могла да представлява заплаха. Така както в много сфери може да видим, че крайният продукт е нещо, което по никакъв начин не е незаконно, не би трябвало да представлява интерес от страна на правоохранителните органи, но средствата за неговия добив биха могли да бъдат опасни. Какво е положението обаче? Появиха се и Bitcoin Cash и Bitcoin Gold. И сега аз съм тотално разстроен, защото съм доста далеч от това поле. Както споменах, финансовия сектор, в който се развиват криптовалутите, всъщност те обособяват един нов, иновативен, непознат до сега финансов сектор, собствен. Той е изключително либерален.
ако централните банки имат последната дума при емитирането на фиатните валути, то при криптовалутите такова нещо не съществува. Не съществува централизиран орган, който да може да каже да, това ще се случи или не, това няма да се случи. Съответно, в една такава либерална структура, колкото и повратливо да е това понятие структура, може да се появат разностранни мнения за това на къде трябва да продължи, как трябва да се развива криптовалута. След като се появат такива мнения и те не успеят да постигнат консенсус помежду си, може да се появи разклонение на тази мрежа, всъщност копирането на основната мрежа на биткоин и продължаването и в друга мрежа, която носи огромна част от характеристиките на биткоин, но и някои различия. Това е биткоин кеш. Биткоин кеш беше създаден именно с тази цел, несъгласни с начина, по който се развива биткоин. Това са много, много, може би, скучни за зрителите технически въпроси, по какъв начин блоковете, които се добиват, да бъдат увеличени, така че те да могат да приемат по-голям брой транзакции. Съответно, транзакциите в системата на биткоин да не струват толкова, колкото струваха в края на 2017 година. Но това са наистина малко по-технически спецификации. Не знам дали биха били толкова интересни. Добре, ще ги оставим за по-големите специалисти и за тези, които по-тясно се интересуват, могат да погледнат в ChainBG. Нали? Там какво още, между другото, могат да намерят? Ами, там се опитваме да развиваме най-вече базови познания за криптовалутите, така че да не могат читателите и съответно зрителите да бъдат заблудени от мейнстрим информацията, която се появява дори в авторитетни финансови издания. Фалшивите новини, свързани с биткоин, са много често срещани, дори в издания, дори в телевизии, като Bloomberg, много авторитетни финансови издания. Защо? Първо, защото не се познава добре материята, а тя не е толкова сложна, по-скоро е признак на нежелание да се запознае добре с материята. И второ, защото именно поради липсата на тази централизирана финансова структура, която да отговори на фалшивата новина, когато се публикува фалшива новина за някоя банка, например, има ръководство на банката, което директно излиза с позиции и казва, да, това е фалшива новина. Но когато се публикува фалшива новина, свързана с биткоин, няма кой да защити биткоин. Но пък и на биткоин не го интересуват тези фалшиви новини, тъй като то е една технология, която последните 10 години си работи без нито една засечка, така да се каже, и продължава да си работи независимо от вълненията, които хората изпитват около него. Тоест, това може да го разчитаме като една твоя прогноза за биткоин. Ами, аз избягвам да давам прогнози, със сигурност не давам инвестиционни съвети, свързани с криптовалутите. Препоръчвам на хората, които се интересуват от тях и които по някакъв начин желаят да придобият по-големи знания по материята, да се запознаят действително с техническата част на страната на криптовалутите. Тя не е толкова сложна, зад нея има и политика, има и философия. Има един алгоритъм, който е ненакърним през тези 10 години, независимо от опитите и на вътрешни, и на външни заплахи да го компрометират. Тъй, че да, тези хора, които се интересуват от биткоин, трябва да вникнат в тези неща, а не в дали цената днес е такава или на следващия ден се е променила. Това със сигурност няма да им помогне. Парите, с които ние сме свикнали, не изчезване ли са? Не. Аз не мисля, че биткоин по някакъв начин оспорва, например, господството на американския долар или на еврото. Напротив, биткоина се явява тяхна алтернатива. Биткоин разбива монопола на фиатните валути. Той няма за цел да ги измести. Може би някъде в много далечното бъдеще ще има замяна на разплащанията с криптовалути, вместо фиатни пари. Но за момента биткоин се е съсредоточил в разбиване на този монопол на фиатните валути и съответно, ако приемем, че интернет е една отделна държава, в която всички ние живеем за по няколко часа дневно,
то биткоин е валутата на тази държава. Както интернет е свободен и той няма, макар в някои страни да бива ограничаван, да се налага цензура, като например в Китай или в други такива държави, но интернет по своето същност, то е свободна зона. По същия начин и биткоин е валутата на тези свободни хора от интернет, която всеки един може да използва. Много ти благодаря, че ни гостува. Извинява се, Михаил Кръстев, наш колега и главен редактор на ChainBG. Европа сутрин продължава и след новините ни в 8.